Приятели, днес съм на някакви спранкита. Не знам какви са, ама мисля, че някакси се ги отключа сон. Нека да тисна Орин. Ради. Сигурно се отключат някакси тия. Аз не мисля, че... Чакай, защото не се чува, приятели. Да, ето. Добре, не се брои. Това не се отключи. Добре, така. Някакси се го отключа после, да знаете, приятели. Получи ми се това. Листо, все пак се справим да отключим и другите. Някакси. Отключи се! Сега е време да направя битка. Защото аз не съм го отключил, де. Това не се отключи доста бързо. Ей, нека да си извадя там моето си геройче. Нямам сега. Какво без това? Отключи ми се! Само едно там посредно. Чакай да видя гагли. Карелията. Значи това не е за отключването. Who is this guy? Не го познавам. Защото вече го напознах. До сега Тънър. Чакай. Тънър, when the pin... разбирах системата. Какво без това? В слънчето още не се разкара. Ако извадя тук геройче, разбрах, че това кой да за това Пинокио ли? Това Токс ли е? Не си прилича като Токс с без диаболи. А това деманта котка ли е? Нека да видим. Това за какво е? Разбирам, то нали това е запителен въпрос. И мечката Скай. Добре, когато това белото какво е? Уенда? Гаджето на Уенда. Това не си прилича съм като котка. Това трябва да е от Paramix Спанкис. Две от Paramix, тогава това от кой Спанкис? Солфор! Чакай, това значи, че това е Токс? Разбирам. Чао, приятели!